Само то. Чакай малко. Боже, мърни. Не е ли вкусно? Боже, ми стана торта. Но те има бело шесте. Само че 5,5. Как му мирише? Така е. Това е бело шесте за Да. някакви бродяги и медяги на свършите. Ей, бело шесте за много. Ма точно израснен езика си. Всеки път ви правите така хубаво на работите на място. Стана. Не е много. Това е сладко! Не си ми харесва. Кой не е това? Дойдете да направим най-сладкото нещо на света. Те ли? Супер е. Нали ще става? Супер е, знаеш това е най-сладкото един с мъртво. Че просто вече се сдъвкане наполовина. Нали? Ще се също. Повръщано. Много е яко е. Ей, сетете, може би някой от твоята стане. Гошо? Не. Малко какво ще се направим за това? Хубаво. После като ти поемеш да има той много готин. Много пък ми харесва. Много е сладко, много.